Здравейте, приятели! В това 4K или 4K видео ще стане въпрос за качеството. С него никога компромиса не трябва да правите. Освен това, качеството става все по-достъпно. Когато избирате NVMe диск твърд, изберете Samsung, изберете високия клас, високата серия, про серията. Така, тук съм си избрал 1 терабайче Samsung 980 модела NVMe на M2 слот. Написан на някаква скорост. Най-вероятно ще намерите много по-фантастични скорости от тази, но когато става въпрос за качество, за голям ресурс, тогава искате да имате по-ниска скорост, но много по-голям ресурс, 5, 10, 20 години да може да издържи като цикли, като ресурси. Гледате да не е Made in China, по принцип Samsung трябва да е Made in Korea, но тук са се построили едно хубаво заводче в Виетнам и е произведено в Виетнам. Нека да отворя диска. Запечатано. Най-често за наши клиенти, когато искат нещо ново, им избираме дискови. Казваме, добрият вариант е този, струва еди колко си, ефтиният е друг. Някои избират ефтиният вариант, но повечето се съгласяват за този. Лично аз избирам този диск за моята машина HP Z8 генерация 4. Там има фабричен Samsung, друг е модела, мисля, че 970, по-старе, от тях двата ще направя операционната ми система да работи в RAID, да бъде по-сигурно. Така, ето е кутийката. Ето го диска. Вече дисковите са такива. Така, има си книжчица, който му се чете. И тя е запечатана, нали? Някой да не ви е отворил, да ви е прочел книжката, да ви е отсветил картинките, затова книжката трябва да бъде запечатана. Ето го диска, произведен в Виетнам, и на кутията пише така, и тука пише така, едно чудесно, бързо, надежно дискче си имате и много по-малко главоболие, защото този диск, на него ще ви бъде операционната система и много важни данни ще имате там. Избирате два различни диска, за да може един, ако има даден жизнен ресурс цикли, той да по-малки от тях да изгори първи, другия да остане. Може да комбинирате нещата и с магнитни дискове, да се запазвате. Магнитният диск, за разлика от NVMe-тата, нали, при токов удар, при електромагнитен удар, примерно, ако гръмнат някъде ядрена бомба, някой твърди, че е конспирация, нямало ядрени ракети, но нямало ядрени бомби, но това не е така. Това не е така, затова когато се получи ядрен взрив някъде, включително и електространция или нещо друго, тогава се образува един мощен електромагнитен импулс, ЕМИ, и тогава всичко изгаря. Магнитният диск има по-голям шанс, тъй като той има екраниран корпус. Освен това вътре има пластина, която е магнитна, външно екранирана и информацията там може да бъде запазена, но едно такова нещо, ако не е екранирано, също не знам как ще го екранирате, няма да издържи на това, но това е една друга тема. Говорих за качество, ако искате NVMe, бързо, качествено, това е. Несравнимо по-висока е скоростта, отколкото с магнитен диск, там нещо чагърта постоянно, чете, пилука, писука, нагорещява се и много дразни. Другия вариант е, когато избирате магнитни дискове, да изберете нещо, което е произведено. Момент, сега ще ви покажа за какво става въпрос. Ето един магнитен диск с отворен капак отгоре. По такъв начин изглежда. Събрана малко прах даже. Така че самия корпус е метален. Ако има електромагнитен импулс, няма как да проникне вътре, освен ако не е преклено силен, но той е много силен, ще изпържи всичко останало, тогава от нищо няма да има смисъл. Та, когато избирате такива дискове, гледайте отново да не са Китай. За тези дискове най-доброто място за производство е на първо място Сингапур, сингапурската фабрика. Там се произвеждат на Western Digital и преди това Seagate-ите бяха, може би и Hitachi в момента, но това е един завод, който произвежда за всички големи корпорации, свързани с хард дискове. Така че Сингапур на първо място. На второ място Тайланд, на трето място Малайзия и на последно място, разбира се, Китай. Така, за дисковите.
Някога бяха корейски, може би вече има по-добри заводи за тях. Самия Samsung е много голяма компания за производство на твърдотелни памети, на всякакви памети, заедно с Micron и с Hynix. Hynix е друга корейска голяма компания, знаете я под името Hyundai. Това е, хора, стига съм ви досаждал повече, обясних ви за дисковите. Моята цел е да имате по-малко главоболие. Не ги продавам тези дискови, нито съм вносител, просто съм потребител, който ви споделя нещо, което дълго време имам опит с това качество. Вземайте про версията. Стандартната Evo версия също е добра, но тази има, мисля, че около 10 пъти по-голям жизнен ресурс. Примерно един твърдотелен диск, нормален, от среден към нисък клас, да речем 5 години, може да изкара цикли запис през запис, докато един от по-висок клас може да изкара от 10, може би до 30 години. Имайте нещо друго предвид, че дисковите може да изкарат дълго време, може да нямат проблеми, но когато се чупи вашата FAT таблица, дали от вируси, дали от черви, дали от компютър, който има неправилно захранване, токов удар и така нататък, да, диска може да оцелее, но информацията ви е заминала. Това е. Бъдете здрави, пазете се, пазете семейството, децата, кучета, хамстерите, кой каквото има, защото живеем в едни много отвратителни времена с електромагнитни явления, с химтрелси отгоре, с некачествена вода, в която слагат белина и железен триоксид. Това нещо може да го проверите на сайта на Софийска вода. Също така растенията, зарзаватите, които предлагат, месата, пълни са с некачествени компоненти, пестициди, ваксини, антибиотици, хормони, от които от телешкото месо и пилешкото на мъжете им растат им такива неща, големи цомби. И това нещо не е много приятно. Така че пазете се, винаги живейте така, се едно утре последния ден, затова винаги качеството. Качествени хард дискове, качествени видеокарти, професионални компютри, вечна техника, която е надежна, която има дълъг жизнен цикъл, няма програмирано устаряване. Чао, приятели!